Момичета, днес ви представям една кокетна рокличка, която е изработена от еластична и мекичка материя със съдържание на памук. Подходяща е за сезона пролет-лято. В деколтето ще забележите три декоративни копчета. Имате V-образно деколте и якичка. Ръкавчето е 3/4, а дължината на модела е 100 см. Аз съм висока, 165 см и рокличката ми е точно под коляното. Може да прецените сами за себе си докъде ще ви стига тя. Разбира се, всяка наша пратка се изпраща с преглед и тест преди плащане. Може да се възползвате. Това предложение може да откриете онлайн, като може да си направите предварителна поръчка през нашия сайт за цел запазване на вашата рокля, или когато видите надписа наличен в магазина, да дойдете в нашия шоурум в град София, Овче купело 2, и да я пробвате и съответно да се здобиете с нея. Изпращам ви целувки!